Аз съм трябва обаче съм с другия ми профил, защото Red Play BG ме банна, защото съм хак. Както виждате имам хузни, нали? Чай да не съм шифта да видите, че имам хузни, да. Кил аура съм и затова ме банна. Red Play BG, искам да видиш, че не съм хак, това го направих клипа. И тъкмо не снимам как правят хората PvP, защото съм нов. В момента нямам айтеми за PvP, тъй че няма да правя PvP. Но обаче исках поне да видите за какво PvP става въпрос тук. И вижте, пак ме отбиха. Пак ще ми дам PvP, моя взем някакъв друг айтем. Ама Riot PvP исках да знаеш, че просто като че ми каза да споделя екрана, так му ти пишех това. Имате там да те намирам в скайпа и просто защото компютър има малко някакъв проблем и се изключва самичък. И компа ми се изключи и ти веднага ме банна, нормално да си помислиш, че съм хак, защото все пак ти пишеш който лефни, защото то на много ясно, че като лефни аз мога да се го маха за 5 минути. Но сме ти казвам, че не ползвам хакове. И да, сега да се знае. И пак му чак нещо да взема, но отивам в хома, то сега ще ги убих всичките и просто ще чуеш лефна. Да. Епа той пак мога бе. Той е добър някакъв. Добре. Айде ти ако може след като видиш клипа да ме бани, защото искам да се направя това. Искам да се направя, да се довърша хома на другия акаунт, защото тук няма кой въпрос, им PvP. И бих те помолил само да ме анбърнеш, защото не съм някакъв много развит и така нататък. Между да, извинявам се, че заведе да кажа, обаче това сървъра се казва Energot PvP. Много е хубав, добри админи, като им кажеш, че хакове ги банват веднага. Red PvP също много ги банва. Въпреки че ма банна мене, аз не се сърдя като цялата и седмин, това е моя работа, ама пак не трябваше да ма банва и така да е нещо. И Red PvP, както гледаш, убият ме на 3 хита с ръчичка, нали видя? Просто няма какво да си говорим. Убият ме с 3 хита на ръчичка. На кого ме интересува? Аз седам там си правя PvP и толкова. Бара не взема, че взема някой друг айтем. Ти тук ли си? О, защото така ми лагва. Да не съм ли увеличен чункович. Ана, 4. И като съм на PvP ги намалям, защото да косвам повече чункович, положението. Ехе, този пак иска да ме убива, бе. Бах, че хората. Те които дет искат да го убият. Събират си кило, реално. Епа ти другите къде са? Ехе, този пък къв беше. И добре, как му убият? Айна си добре на един хит. Кажи му го е райпи, как да го направя? Как става това нещо? Като ти казвам, че има мега много хакови, има мега много хакови така. Просто ги гледай малко по-внимателно тия хаковичета. Не искам да ги обиждам. Ама с педерас, какво ще кажа човек. Видя с хакови. Епа добре, пак мога да биха хом.
5 минути вече клипа, добре. Видя ли го? Видя го. Искам да го баниш аз с клипа. Защото ти го видях му бе. 2 хита с ръчичка маняк. И бах ти леки, пак даже стенчка нямаш. Много дразна, тъй като има хакове човек, наистина много дразна. Мой си повярваш колко много се дразня. Охо, виж го сега. Мисля как ще му обиглеш? Само, коти как ще му оби... И бах ти хакера, видя ли го е? Това е мазна кил аура, човек, кочка. И бах ти гадната кил аура, дет беше тос. И пак му оби. И добре, какъв е тос, е. След малко тук човек, той ще ги види всичките хакерчета. Деца. Ще ги бавки лишче. Това са някакъв мазен хак. Направо се прилича. Колко пъти учим, но той пак му убива, сега трябва да му уби той. Милота. Добре, имам 2 сета. Само че един е без каска и това не ми харесва. Но пак е нищо. Все пак. Да не кажа нищо, пак е нещо. Никът нищо. Така. Това вече не трябва, това не трябва, тия ще не трябват. Всичко друго. Ще ме извиняваш пак за клавиатурата. Знам, че шуми. Обаче в момента някак да си купя нова. Защото не съм на компютър, не съм на лаптоп. И да, смятам, че ме разбирате. Пък тя не се чува чак толкова много. Знам, че чува, не чак толкова проблемен. Поне се надявам да не толкова проблемен. Чай да отидем на PvP. Една страничка си взех. Добре. Така. Страничка. Тук ето ми каската дал. Вече не ми трябва явно. Добре, това е. Това е, което ми трябва. Пътеко да не фалят безплатно, ето ми случайно. Не знам защо така ми лагва, обаче това е само заради дъжда, не знам защо. Но като има дъжд, не са много лаги. Ако може да спрат дъждовите. И така, колко му цена на клипа? 9. И добре, това беше от мене. Харесайте клипа, абонирайте се, коментирайте и чао!